Така, здравейте, Дари Мари, днешното видео е анбоксинг на PR пакети или неща, които са ми били изпратени за проба. Това са дрехи и козметика, които са ми изпратени от марки за тест. Надявам се това видео да ви е интересно, тъй като ще ви покажа доста нови продукти, които съм сигурна, че много ще харесате. Ще ви покажа къде можете да ги намерите, ако искате да си ги закупите. Ще започна първо с дрехите, тъй като те са най-малко и след това ще продължим с козметиката. Както знаете, два сайта ми изпращат дрехи, това са shein.com и Romwe. Този път дрехите са наистина страхотни, избрала съм ги специално за лятото и нямам търпение да ви ги покажа. Ще започна първо с двете неща, които поръчах от Romwe. Първото нещо, което избрах е ето този топ с паднали рамене, които са закачени отделно от самата блузка. Той седи страхотно, много ми харесва, защото е с палмов принт, според мен е идеален за лятото, нямам търпение да го облека, жалко, че тези дни е толкова студено. Много ми харесва, единствено плътта не ми е много приятен, малко е тънък и не беше точно това, което очаквах, но пък за сметка на това, иначе кройката и принта са страхотни. Тези два, с които ме следят от миналата година, знаят, че още тогава си поръчах абсолютно идентичен топ, само че в светло синьо, който много обичах да нося, много ми харесваше, беше ми много удобен и затова сега, когато видях, че имат същия в този принт, много се зарадвам. Второто нещо, което избрах от Romwe е тази дънкова пола тип Molly в Pencil Skirt. Тези поли са доста популярни, на мен много ми харесват. Точно тази е от леко ластична материя. Не е много дебела, така че е подходяща за лятото. Много ми харесва как седи облечена, много красиво обгръща тялото. Тя отзад има интересни детайли, ето тук долу. Също така има джобчета като дънки, а отпред изглежда ето така, отново същите детайли долу и с малка цепка. Според мен полата е страхотна и изглежда по-скъпо, отколкото всъщност е. Така, взела съм тези две неща да ги нося заедно и съм сигура, че са страхотно съчетание. Много ми харесват и цветово, и като изпълнение, и ви ги препоръчвам за лятото. Отдолу забравих да кажа, че ще сложа линкове към самите продукти, ако искате да ги погледнете. Това е към нещата от Shein. Първото нещо, което си избрах е тази флорална рокля, с която съм в момента. Тя е в бохо стил, с широки ръкави. Ето тук долу има връзки и те са с пискюли. Надолу се разкроява, всъщност е къса. Ще ви покажа ето тук как изглежда, за да не се изправям в момента. Роклята според мен подходяща за ежедневието или за плажа, тъй като е тънка, няма да ви бъде толкова с нея и е доста широка и ще ви бъде комфортно, така че абсолютно ежедневна рокля. Харесва ми, защото принта е много красив и да, абсолютно идеална за лятото. Последното нещо, което си поръчах, е нещо много специално. Отдавна искам такава пола, но не можех да си харесвам и когато видях, че има такава дълга пола, нямаше как да не я поръчам. Става въпрос за ето тази сребърна пола, която е плисирана. Тя е дълга до земята, даже на мен е доста дълга, няма да мога да я нося без високи токчета. Не искам да я режа, тъй като ми харесва как изглежда сега и просто е страхотна. Тази пола изглежда перфектно облечена и мисля, че би се съчетала чудесно с различни топове, бял, черен, тюркуазен, розов и точно с каквото се седите, с всичко ще изглежда чудесно, може да носите както в ежедневието, така и за по-специален повод. И да, просто съм влюбена в нея, много ми харесва, сигурна съм, че на вас много ще ви хареса. Така, това бяха всички дрехи, които ми бяха изпратени този месец. Сега ще ви покажа козметичните продукти. Ще започна първо с червилото, което са в момента. Много от вас ми писаха за него, искаха да знаят къде е поръчано. Сега ще ви го покажа. Това е червилото Lip Bubbly от Bubbly Cosmetics. Той изглежда ето така, прилича малко на двойник на червилото на Kylie Jenner. Не съм ползвала оригиналните червила, не мога да ви кажа, но пък това доста ми харесва. Матово е, изсъхва добре, плътно е, издържливо е. Има съвсем лек пареш ефект в началото, тъй като се води и lip plumper, но мен това не ме притеснява. Харесва ми и цвета мисля, че е чудесен. Моят цвят е номер 2 soft и мисля, че има още 3 или 4 цвята. Цената на едно такова червило е 20 лева. Може да го поръчате от тяхната Instagram страница, ще оставя долу в линковете. И ако искате да си поръчате две червила с отстъпка 5 лева, използвайте моето име и те ще ви направят. Така, продължаваме нататък с един много щедър подарък от Seventh Heaven. Това са ни от любимите ми маски. Преди бяха Монта Женес или както там се казва на френски. Вече са Seventh Heaven, слава богу, по-лесно се произнася името им. Вие знаете, че аз много ги харесвам и дори не подозирах, че има такова разнообразие от маски. Те бяха така добри към мен да ми изпратят не само маските си за лице, но и новите си продукти за ръце, маски за ногти, маска за коса, която до сега не съм пробвала, също така за околоочния контур.
И ето тази серия, която е натурална, нещата много ми харесват. Мисля, че само една от маските не ми допадна и то като усещане. Беше една от шит маските, които изпробвах. Всички останали, които съм пробвала до сега, много са ми харесвали. Особено шоколадовата, черната и кокосовата. Препоръчвам ви ги с две ръце, защото не само са добри като качество и като действие, но и цената им е доста достъпна. Мисля, че едно такова съшенце струва между 2, 2,50, най-много 3. Може да ги откриете в Lily и в DM. И има различни видове, които може да пробвате. И да, едно такова съше ви стига за два пъти, така че според мен 1 лев за едно нанасене е окей. Продължаваме с два продукта на Amway от серията Essentials by Artistry. Първо нещо, което ще ви покажа, са почистващи кърпички за грим. Не съм пробвала все още, не съм ги отваряла, но ми харесва, тъй като опаковката има от този тип капачета, което не позволява на кърпичките да изсъхнат. Такива кърпички използвам рядко, когато си почиствам грима преди да си измия лицето или когато съм снимала видеа и съм се изцапала някъде или ръцете си, правила съм случаи, обзето не може да имате такива кърпички покрай себе си. Аз за почистващия гел мога да ви кажа, че почиства, тонизира и освежава в една стъпка, осигурява дълбоко почистване на кожата, премахва грима, излишното омазняване и замърсяванията, съдържа краставица, която охлажда, успокоява и е пълна с антиоксиданти. Мисля, че е доста интересно, той е под формата на гел и когато го пробвам ще ви споделя малко повече за него. Продължаваме с един съвсем скорошен подарък от марката Eylure или Eylure, не знам точно как се чете. Това е марката, която произвежда едни от най-новите мигли, които съм пробвала. Това са изкуствени мигли. Те предлагат изкуствени мигли, лепила за мигли. И всъщност лепилото им за мигли е най-доброто, което съм пробвала до сега. Само с него миглите ми издържат наистина през целия ден. С всички други ми се отлепват в вътрешния гъл на окото. Не знам защо, може би тук ми се мокри повече. Както и да е, харесва ми, че марката е вече 65 години на пазара, 40 годишнината и се радвам, че ги използвам. Можете да ги намерите в Lily и в DM на цена между 10 и 15 лева в зависимост от дизайна. Тези, които виждате тук, са по-естествени, подходящи за ежедневието, но имат и доста по-лау модели, които са подходящи за вечерен грим. Харесва ми, че са хубави, здрави и можете да ги използвате неколкократно. Така, продължаваме и с няколко нови продукта от Avon от серията Anew. Така, от серията Reversalist получихме дневен крем с защитен фактор 20, нощен крем и двойна околоочна система, която изглежда доста интересно. Тези продукти са предназначени за дами 35-40. Не съм ги пробвала все още и се чудя дали да ги тествам, тъй като са предназначени за по-голяма от моята възраст. Може ми след долу коментар дали вие сте ги пробвали, дали на вас са ви харесали. Така, продължаваме и с голямата подаръчна кутия на Essence по случай техния 15-ти рожден. Тази част много харесвам марката, използвам я както в ежедневието си, така и в видеята си. И много се зарадвах, когато я видях. Това е една от най-страхотните PR кутии, които съм получавала. Сега ще видите защо. Това е истински рожден ден в кутия. Когато отворих направо, не можех да повярвам какво има вътре. Тя изглежда ето така. Така, в нея открих различни украси за рожден ден. Компони. Шапки за рожден ден, които супер много мя, че не се седих да ги използвам за рожден ден на Боби, когато имахме гости, но ще ги пазим за напред. Балони във форма на сърчица. Този страхотен тефтер, който освен че е розов и много-много красив, вътре има и много вдъхновяващи надписи, които на мен много ми допадат. Не знам дали са такива маняци като мен на тема тефтери, но ако сте, този много ще ви хареса. Аз направо съм влюбена в него, нямам търпение да го превърна в нещо страхотно, защото по-страхотно от това, което е. Със сигурност ще ми влезе в употреба. Всъщност звездите в кутията по случай 15-та годишнина на Essence са новите продукти, които се предлагат в малки опаковки и палитрите, в които може да сглобявате любимите си продукти. Тази технология вече ви е позната. Essence вече са предлагали подобни палитри, но тази е празнична и изглежда много добре. Има перлички, които се движат и е доста интересна. Цената на палитрата е 4,29, която като тази осмица има четворка на 3,29, мисля, че беше. Единичните сенки, хайлайтъри и пудри с на цена 3,29 изглеждат ето така и се предлагат в такива опаковки. Може да си ги държите отделно или да си ги наредите в палитра, както аз съм направил. Ето така изглежда палитрата. По-интересното тук е, че освен тези красиви цветове, които виждате и са леко перлени, има няколко нови продукта. Това е матираща пудра, хайлайтър, база за устни и пудра за устни, което е нещо съвсем ново за мен. Не съм използвала до сега, ще ви го покажа в някои от по-нататъчните видеа. Само ще ви кажа, че е супер пигментирано, нанася се на устните, не знам точно как. Ето това е хайлайтър, не знам дали се вижда. Ай, ще се мацна малко.
Ми да, ето така изглежда горе-долу хайлайтера. Палитрата е доста удобна, можете да си сгубявате различни цветове и това, което ви е нужно, това, което не ви е нужно да го извадите. Защото супер практична и много красива. Продължаваме нататък с един продукт, който буквално получих днес и не съм разгледала по-подробно, но изглежда доста интересно. Един продукт на марката Ремескар. Това, което получих в чаничката, е тази маска за очи, която се изходява в хладилник и се слага на очите. Така съм виждала, за първи път използвам. И всъщност основният продукт е този гел Ремескар, който е предназначен за торбички под очите и сенки. Той има моментален ефект. Аз съм чувала за такива продукти, дори съм виждала такива продукти в действие в видеа, но никога не съм пробвала върху себе си, но се чудя дали действа наистина. Това, което обещават от Ремескар, е, че намалява торбичките и тъмните кръва под очите, има моментален ефект и е клинично доказана ефективност. Че може да бъде използвано под грим, което е добра идея за специален случай евентуално, тъй като в ежедневието си едва ли всеки има време да се слага от този крем, който да му издърпа торбичките, въпреки че ако имах торбички, може би щях да искам да го използвам всеки ден. Не знам. Доста странен продукт, доста интересен. Опитна съм да видя дали ще подейства, ще ви държа в течение. Същия продукт е един наистина чисто нов продукт и изобщо чисто нова серия на пазара. Това е новата серия на Vichy Slow Age. Тя е предназначена за кожа, на която се появяват първите признаци на стареенето, 25+. Това, което много ми хареса, е, че на събитието ни напомниха, че само 20% от причините за стареенето на кожата са генетично обусловени, останалите 80% зависят от нас, от нашия начин на живот, нашата грижа, от това с какво се храним, какво пием, дали пушим и продуктите, които използваме. Серията е предназначена точно за дами, които искат да се грижат за кожата си и да я предпазят от първите признаци на стареенето. Серията има няколко продукта. Аз получих емулсията, която е за чувствителна кожа, хипоалергенна и е с термална минерализираща вода Vichy. Това е дневен флуид за коригиране признаци на стареенето в процеса на формирането им. Интересното, което е, че има антиоксидантен екстракт от колен от байкалин и бифидус пробиотичен дериват. Цялата серия е обогатена с тези неща, а флуида, който е предназначен за всеки тип кожа и няма парабени, има слънцезащитен фактор 25, който е страхотно. Много ми хареса. Самата опаковка също много ми хареса, тъй като е стабилна и красива според мен и би изглеждала доста добре на нощното ви шкафче, не знам вие какво мислите. Това тук е стъклено, изглежда много луксозно, много добре и нямам търпение да го опробвам. Ето така изглежда този флуид. Има много приятен аромат. Мисля, че ми харесва. Да, определено ми харесва. Би го използвала. Последните продукти, които ще ви покажа, си ги оставих за десерт, тъй като много се вълнувам за тях. Тези вас, които не знаят, продуктите на NYX вече са в България, се предлагат от Drogerie Lily. Щанда е наистина огромен, има всичко, има фондютени, коректори, продукти за вежди, огромна серия червила, много неща за очи, много сенки, наистина много неща. Аз си харесах толкова много неща, че сигурно ще се разора покрай тях. Това, което ми хареса, е, че цените са доста достъпни. Фондютените са около 14 лева, коректорите също, палитрите са около 30-40 лева, цветни точни линии са 10 лева, продуктите за вежди са между 13, червилата са между 10 и 13, изобщо достъпен клас косметика, който е с изключително добро качество. Аз бях на откриването и много се радвам, че бях там. Много неща съм си харесала, както ви казах, но си купих само едно нещо на открито, което беше някаква адска лудница. Това, което аз харесах и отдавна искам, е цветночна линия от серията Vivid Brights. Аз изех тази, която е 01 Vivid Fire. В момента съм с нея, не знам дали забелязвате, че около черната си очна линия съм сложила и от нея. Тя изглежда е така. Много ми хареса, писецът е супер тънък, беше ми много удобен. Нямам търпение да си поиграя повече с нея и със сигурност ще си купя и останалите цветове. На събитието получих два малки подаръка. Единият са ето тези зелени сенки, които аз иначе не бих си купила, но пък се радвам, че ми ги подариха, защото така ще ги пробвам. Те са в ето този красив, странен зелен цвят, не знам как да ви го опиша, който е номер HS59. Първото нещо, което получих като подарък, е Бътърглоса, небезизвестния крем брюле номер 5. Определено това не е моят цвят, пробвах го, изобщо не ми седи добре, не знам. Определено не е универсален, тъй като при мен изглежда доста странно. Като продукт съм чувала страхотни неща за него, но определено това не е моят цвят. И да, харесах си други неща, по-скоро матовите червила и в тях има много страхотни цветове.
Така, това е всичко за днес. Надявам се видеото ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да получавате нотификации. И този месец ще продължавам да ви радвам с 2 видеа седмично, така че се абонирайте и си пуснете нотификациите, за да не пропуснете някой от тях. Това е всичко за днес. Пожелавам ви един прекрасен ден. Чао и до следващия път!